Родена е във Варна и с море в очите. Млада, талантлива, ярка на сцената и непринудено сърдечна извън нея. Искрена и всеотдайна, героинята ни Анфас много напомня на героинята, която е завладяла мечтите и от малка. Татяна от операта Евгений Онегин, в ролята на която тя с вдъхновение се превъплати в постановката на Софийската опера и балет. Завършила е специално с класическо пеене първо в Националното училище по изкуствата във Варна, а после и в Музикалната академия в класа на професор Иванка Нинова и актьорско майсторство при академик Пламен Карталов. Още докато следва даровитото и многообещаващо сопрано, участва в оперни постановки и детски спектакли, печели награди на наши международни конкурси, а професионалният дебют идва едва на 23 години в ролята на Джилда в Русенската опера под павката на маестро Георги Димитров. 2 години след това дебютира и на сцената на Софийската опера и балет в мечтаната роля на Татяна от Евгений Онегин. Днес талантливата певица е на прага на ново професионално предизвикателство. Очакват я в Националния музикален театър Стефан Македонски. А какво ще е премиерното и встъпване на неговата сцена, ще разберем сега от очарователната и много талантлива Стефани Кръстева. Добре дошла, мила Стефи, при нас! Благодаря много, скъпа Олга. Благодаря за поканата, за прекрасното отношение в вашето страхотно студио. За мен е чест най-накрая да бъда ваш гост. Наистина най-накрая, защото още отпреди да станеш майка съм те поканила. Вече минаха сигурно 2 години точно от тогава. Точно така, но съм много щастлива, че най-накрая осъществихме своята среща и се надявам да си споделим едни страхотни моменти заедно. Започваме. Няма да говорим за музикалния театър първо, както анонсирах, а първо ще говорим за твоето начало, за твоя път в музиката, за обоя, който започваш да свириш във Варненското музикално училище. Как се влюби ти в операта? Ти си дете на родители, които не са музиканти. Да, това е много интересно за всички, тъй като съм първа в семейството. Да. Но любовта към музиката и към операта всъщност е възпитавана точно от моето семейство. От съвсем малка посещавам оперни спектакли, концерти. Изявявала съм се още в детската градина, в училище, в така концерт. Там са чули, че пее добре, да, Стефи. Не може да не се усетим детската градина още. И още от малка съм посещавала различни вокални групи. Така изпълнявала съм солистични. Имала съм солистични изпълнения. Така че като дете още обикнах сцената и музиката и знаех някак си, че с това ще се занимавам и за в бъдеще. И тук е момента всъщност да благодаря на моето семейство, че нито за момент не се усъмни в това каква е моята мечта и ме подкрепят голяма през цялото подкрепа, време. Браво, да, и до ден днешен вярват, защото всички казват, да, музикант, къща не храни, много е трудно в музиката. Много са устарели тези. Но всъщност моето семейство до ден днешен ме подкрепя и знае много добре, че това е моята мечта, това е нещо, което обичам да правя и всъщност благодарение на това, че правя упражнявам своята любима професия, аз нямам наистина един работен ден. Всичко както това е удоволствие, да, и огромно щастие. И радост. Постъпваш в музикалното, то е Национално училище по изкуствата във Варна, със специално с обой, защото си мъничка за оперно пеене, гласа трябва да озрее. Така. Но обоя ти помага. Разкажи. Това е истината. Още като със семейството ми отидохме да опознаем училището, възможните предмети, които бих могла да изучавам, инструментите, тъй като аз постъпих след 4-ти клас, което всички знаем, че е доста късна възраст. Обикновено децата, които започват да свирят на пиано и цигулка, мънички, да. Но моят учител, така прекрасен по обой, за съжаление той вече не е сред нас, господин Николай Лилов, тогава с една очарователна усмивка и така харизма ме спечели. Харесах си го този инструмент и звука му още от първия ми, когато го видях и чух. И си казах, това е моят инструмент, сред останалите, които можех да си избера. Разбира се, също прекрасни. Но така си избрах и с голямо удоволствие изучавах. 4 години си свирила на да, до 8 клас. И между другото, доста така имах добър усет и
господина залагаше много надежди. Даже каза, защо не продължиш със обой? Винаги търсят обоисти в оркестъра. Помисли си все пак, но мен си ме дърпа естествено сцената и пеенето. И нямах търпение да порасна. За да може гласа вече да е озрял. Да озрее малко от малко и да мога да започна да правя първите си стъпки. Но наистина обоя ми даде страшно много. Заради дишането, предполагам. Не само. Когато си инструменталист, макар и на такава крехка възраст, имаш едно усещане за фраза, имаш опита с нотите на примависта, дишането непременно, духовите също, инструменти, да. Наистина страшно много развиват дишането, дългия дъх, хубавия спокоен дъх. И до ден днешен смятам, че това ми е било основополагащо въобще и в преценката си, в усета си за музиката. И съм много благодарна, че минах по този път. Продължаваш да усвояваш знания и да трупаш вокално майсторство в Музикалната академия. Да. Споменах твоята професор Нинова, да. Твоята преподавателка. Тази прекрасна жена. Наистина, да, с нея срещата ни беше много интересна също. Аз като едно момиче от музикалното училище, но без изобщо да имам представа какво ме очаква в Музикалната академия. Нито познавах преподавателите, нито имах идея какво ме предстои. Тя, освен че ми даде много ценни уроци и в... за вокалното майсторство и за интерпретацията, тъй като, както всички ние знаем, тя е действащ артист на сцена, пяла едни от най-тежките и големи мащабни мецо-сопранови роли. И много ми харесваше това в нашия клас, че на първо място тя държеше да сме задружни, да сме един екип, да си помагаме. Държеше държанието ни на уроците да бъде така, все едно излизаме на сцена, на сцена пред публика. Да, да се трупа. Така отпуснато тяло, без така... Маркиране. Не, всичко за нея като беше така, сякаш си на репетиции в голям оперен театър. Това изключително много тренира и ни подготвя за след това за сериозната... За голямата сцена. Да, за сериозната. Голямата сцена, на която ти излизаш по покана пък на един друг страхотен музикант, да. Майстор Георги Димитров, който пръв повярвал, чул твоя талант и те е поканил всъщност за докато следваш, нали, или малко след като завършваш в Русенска опера. Ами да, беше голямо предизвикателство, защото той ме попита, пееш ли Джилда? И аз казах, ами в момента уча арията. И той, добре, имаш еди си колко дни, мисля, че е 2 седмици. За цялата постановка, Ще дойдеш в Русе, аз ще чуя какво си научила и ще говорим. Отидох, прослушаха ме той и тогавашния директор и ме харесаха и ме поканиха, което за мен беше сбъдната мечта. Това беше дебютът ми на оперна сцена и то с такъв музикант. Наистина много му благодаря на майстор Георги Димитров, че ми гласува такова доверие, че направи всичко възможно именно аз да бъда там на сцената. Подкрепеше ме през цялото време и ми даде увереността да бъда там и да направя тази сериозна роля. Толкова крехка и толкова млада и, да кажем, неопитна, защото това са били първите ми крачки изобщо на оперна сцена. Сега ще ти покажем обещаната преди началото на записа ни видео изненада. Ще чуеш думите на една друга твоя менторка и човек, който много вярва в таланта ти и после ще си говорим и за работата ти с нея. Ето. Прекрасна Стефи, много се радвам, че ти си поканена в предаването на Оля. Великолепният ти глас и великолепният ти талант вече започват да се показват и на наша сцена, а вече и в Европа. Аз знам, че ти ще направиш голямо бъдеще, ще имаш голямо бъдеще в твоята оперна кариера и съм уверена, че достойно ще представиш България. Изненадахме ли те? Да, определено. Много съм ви благодарна, че успя, въпреки че беше на път между няколко континента. Успя с много любов и топло чувство към теб. И аз много я обичам. Да го направи. Красимира Стоянова,
невероятната, великолепна Красимира Стоянова, с която ти се срещаш още през 2017 година на майсторски клас в рамките на празници на изкуствата Аполония и продължавате да работите с нея. Разкажи за това, което от нея научи. Знам, че тя е изключително голям и прекрасен педагог. Така е. Да, първо искам да кажа, че аз много я обичам и благодаря за поздрава, за куража, за това, че вярва в мен. Да, 2017 беше нашата среща. Това беше един период, в който и ми беше много трудно, защото бях в процес на откриване на нови неща в пеенето и беше изключително обогатяващ за мен и поставяш основите на един нов етап в моето развитие. Аз продължавам да се уча от нея, не само на пеене и на майсторство, а и на това какъв човек трябва да бъдеш в живота. Много си права. Тя наистина е велика жена. И като личност, не само като невероятно супрана. Така е. И въпреки огромната си кариера, която до ден днешен, слава Богу, на която всички можем да се радваме, тя е на първо място великолепен човек. Човек, който винаги е там, когато имаш нужда от него. И това е нещо, което е безценно. И аз си благодаря, че е до мен, че ме подкрепя. Заедно сме във всяко едно начинание, всяко едно ново произведение, което се изправя пред мен. И наистина е много ценно. Надявам се да не я разочаровам и да... Сигурна съм, че няма. Сега ще чуем едно твое изпълнение от Малката базилика в Пловдив в рамките на фестивала Дни на музиката в Балабановата къща. Всъщност, точно Красимира Стоянова в нейния цикъл Красимира Стоянова представя. Беше през коя година те поканила и ти участваше в този конкурс в 10-то юбилейно издание. Точно на Дни на музиката в Балабановата къща. Какво сме пуснали и какво сме избрали? Ладингара от Доницети. Хайде да чуем тази прекрасна Ладингара от Доницети и ще се говорим после пак. Oh,
Красимира Стоянова съм убедена, че сте работили. Всъщност тя е твой ментор и в рамките на това обучение, което си имала да. В връзка с стипендията да. С усилия към звездите на фундацията, пък на Инна Кънчева. На Инна Кънчева Искам още веднъж да повториш, предполагам, че това, което тя е споделяла в нашето студио и ти си го чува и усвоила от нея, че трябва да се навлиза бавно и умно и постепенно в репертуара, че гласа трябва да се пази и да се работи много неприбързано в пътя, в полета напред. Да. За стипендията, която спечелих през 2018 година, тя е учредена от Фондация Културни перспективи, да. С директори на Кънчева, по чиято идея всъщност е тази стипендия. И мога да кажа, че оттам всъщност тръгна по-активната ми работа с Красимира Стоянова и, да кажем, по-активната ми работа като артист. И интересното, което през този период непрестанна работа с нея, ние дори сме пътували до Милано, когато тя имаше репетиции в Ла Скала, за да може да репетираме, да учим. Да се докоснеш и до самата мека на операта. Да, живо. Това беше страхотен опит и да дори проследявахме репетиционния процес. Те репетираха тогава Ариадна на Наксос. Беше много интересно. И се спомням, че в паузите, вместо тя да си почива, се качвахме в една стая и започвахме да работим материал. Тя не обядваше, не пиеше кафе, дори вода. Да. Казва, хайде бързо, че няма време, имаме 20 минути, качвайте хайде се. Хайде моите деца, тя нали хайде така? Моите деца, да. Нейните деца, винаги да, така и нещото, което тя винаги повтаря и трябва наистина и ние често да си припомняме, че в репертуара се навлиза постепенно, бавно, спокойно, без да... натоварваме гласа. Иначе много рисково. Иначе много рисково, да. И трябва да съхраним гласа, да подбираме ролите спрямо зрелостта и възрастта му. И колкото и да ни се иска да изпеем всичко, докато сме в разцвета си. А сигурно много ви се иска бързо-бързо да. Абсолютно, да се случва да. Това е присъщо за младите артисти, така които е. Нямат търпение, но в крайна сметка тя успява да ни приземи и да ни каже спокойно деца, полечка. Всичко ще си дойде с времето. И така, до ден днешен. Затова казвам, че продължаваме да се учим от нея. Всички нейни ученици, всички нейни деца. Говорейки за любовта, сега ще покажем един друг фрагмент от едно коледно матине. На сцената сте ти и другата много важна любов в твоя живот и сценичният ти партньор, и житейският, трето поколение тенор Емил Павлов, с който също операта ви събира и среща и предполагам, че си давате много опора не само на сцената, разбира се, но и в живота. Така е. Цезар Франк, един дует сега ще чуем, защото освен красивият ти глас звучаш в студиото, е хубаво нашите зрители да могат да се наслаждават и на красивите ти изпълнения. Ето това е в зала България, коледно матине. Коя година, Стефи, беше това скоро и сравнително 2020? 2020, да, 2020. Да. 2021. 2020, точно така. Да. Всъщност, преди да започнат проблемите с пандемията, да. И матинето, да. Слушаме.
ти дава това сценично и житейско партньорство? Каква сила ти, какви криле ти носи опората в лицето на твоя любим тенор? Ох, всичко ми дава и отново противно на това, което всички казват, че трудно живеят двама души, занимаващи се с една и съща професия от дома. Напротив, аз съм много щастлива, че с Емил вече почти 10 години сме заедно. Къде се запознахте? Ами, всъщност, ние се запознахме още в академията, но любовта ни пламна в операта. Правилно съм прочела, че в операта да, е искрата. Тъй като в академията ние така бяхме в различни компании и така, но откакто започнах да работя в операта, не знам дали знаете, но ние първоначално, преди да се изявяваме на оперната сцена, бяхме в салонния персонал. Продавахме програми, канихме гостите на спектаклите и така всъщност изкарвахме прехраната си по време на студентството. И благодарение на поканата на майстро Карталов отново, докато бях още първи курс, започнах да работя и аз там. И по този начин ние се срещахме всеки ден, общувахме и всъщност от тогава не сме се разделяли. Много, много трепетни моменти имаме, много вълнение, истинска чиста любов, която пожелавам на всеки да изпита. И един прекрасен син, и един на който какво син пеете вечер? Какво ние му пеем да всичко. Той е, как да кажа, въведен в оперната в репертуара. В репертуара, тенорови да, и сопранови. Още от отробата, още преди да бъде заченат. Просто това дете от всякъде е облъчвано с музика, с опера. И дори искам да ви кажа, аз съжалявам, че не съм ви дала записи, да видите какъв потенциален диригент може да бъде това дете. Има страхотни заложби като диригент. Ще го поканим, живот и здраве, в анфас. Да. Само някакви 18-20 години. Да, с удоволствие. И така нашето дете просто наредихме пъзела, когато се появи той. Безумно щастливи сме и сме благодарни, че го имаме. Много си го чакахме, много сме щастливи, че е с нас и че е такова прекрасно дете. И мечтата на мен и на Емо като артисти е точно той да израсне около нас на сцената, така в залата, бъде по репетициите. Няма начин да е иначе, просто така няма. Спомена името на академик Пламен Карталов, от който също предполагам си научила много. Специално споменах и в анонса, че актьорско майсторство ти е преподавал в Музикалната академия. Да. Колко е важно актьорското майсторство за оперния артист? Как се влиза в един образ, в един... Ще говорим и за Татяна, например, да, за твоята любима героиня. Чрез не само вокално, но и чрез актьорско майсторство. Много е важно. Много е важно и смея да твърдя, че ако нямаме тези познания, точно как се подготвя една роля, точно как се навлиза в образа и как се запознаваме с образа, който, в който се въплащаваме, няма как едното без другото. Няма как просто да излезеш и да го изпееш, защото дори самите композитори са закодирали в музиката си точно определени емоции, които ние трябва да предадем. И аз съм много щастлива, че съм студент на академик Пламен Карталов, защото той не ни пощади в нито един момент. Още от първи курс за него беше важно ние да учим цели роли и не просто да ги учим и да ги пеем някак, а да се анализират, да задачата винаги всеки понеделник, когато ходихме на актьорско майсторство, е дори да представяме една песен или ария, ако е на чужд език, да бъде представена на чуждия език, на нашия език, да се рецитира така, както драматичните артисти го правят. Изобщо всяка една роля се разделя на толкова малки парченца, докато не стане наша, че процесът е дълъг, както казва нашата именита невероятна оперна певица Гена Димитрова, че една роля се ражда. Минимум 8-9 месеца, ако не и повече, е нужно на един артист да се запознае и да заживее живота на героя си.
както ти казваш за в твоето вживяване в образа на Татяна, че има моменти, в които излизаш от репетиция и още не можеш да излезеш от образа. Разкажи за твоята любов към тази героиня, с която наистина, наистина много си приличате. Ами, тя наистина остана до момента моята любима героиня и ролята, която съм изпълнявала. Дори си мисля на моменти, че е лудост толкова малка, пък нали съм се впуснала в тези дълбоки води. 2019 година, да. Само две години всъщност след завършването ти, да. Даже по-малко, да. Ти вече имаш своя дебют на сцената на Софийска опера, да. И балет Евгений Онегин. Да, имайте предвид, че майстро Карталов, още когато правиха премиерата на спектакъла, имаше желание аз да се явя на прослушване, да участвам, но аз имах лек страх, притеснение дали ще се справя. Исках просто толкова добре да се запозная с ролята и да съм сигурна и уверена в нея, че бях склонна да изчакам малко, но когато се появя, да съм сигурна, че това е Татяна и това е моята Татяна. И макар и гласово да не съм била достатъчно зряла за нея, публиката да повярва на тази искреност и чувствителност на образа, която вярвам също, че аз нося. И точно за това може би е тази обич към ролята. Но да, майстрото един 7 февруари, януари, няма да го забравя, след празниците, когато всички сме така отпуснати, почиваме си, ми се обади и ми каза, искаш ли на 10 февруари да дебютираш в Татяна? И аз просто без да мисля, без да разсъждавам и без да се страхувам, му казах да. И се оплаши след това. Си казах, о не, аз какво направих? И се започна едно учене и аз си казах, е добре, сега знам сцената с писмото, ние с майсторто сме работили по време на часовете по актьорско, да. Майсторство, какво пък толкова? Да. И се започва едно учене и няма край, не представа музикалния материал. Наско трудно... Младенов беше твой партньор, нали? Да. Много са важни и сценичните партньорства. Да, аз съм много благодарна, че той има, на първо място, той има огромен опит и в ролята на Евгений Онегин, и въобще на сцената. Но освен Наско, всички мои колеги бяха невероятни. Те просто ме обгърнаха, прегърнаха и ми дадаха този кураж и тези криле, на които се носих през целия репетиционен процес. Прекрасната Вера Петрова направи така режисьорката на спектакъла, да, много е Вера важно, Петрова, да кажем, да, че сте работили да с нея. Много искам да й благодаря за това, че стрикно. Тя направи така, че аз да имам достатъчно дълъг репетиционен период, в който бяхме всеки ден... В рамките ден... на този по-малко месец. Да, всъщност, но въпреки това, седмици. Това си е абсолютен лукс, да имаш всеки ден работили. Своите колеги на разположение, пианистите прекрасни, с които се подготвяхме, диригенти и всички работеха сякаш за мен и за моето представене. Беше истински голямо щастие това мое изживяване на сцената. Беше много трудно да го науча, да го интерпретирам, да го изпея. Слушам те си мисля, отвъд хронологията на твоите житейски събития и образование и сценични изяви, в какво е магията на операта, Стефи, за теб? Каква приказка разказва операта днес на съвременните хора? Операта е един необятен свят, в който като потънеш, не ти се иска да излезеш. Просто ти си там, омагиосан и... Това ти дава такава храна за душата и едно спокойствие в същия момент, невероятно щастие и най-вече не само операта, и като цяло класическата музика и музиката се обогатява още повече, когато я пеем пред публиката. Когато изляза на сцената и видя всички тези грейнали лица, които са дошли да чуят едно прекрасно произведение, дошли са след натовареното ежедневие просто така да се потопят в магичния свят на операта, толкова много се зареждам, че всякакво притеснение, страх, паника и въобще всичко, което може да разтревожи един артист, изчезва и всички заедно създаваме нещо, което си струва да се чуе и да се види. Едно много красиво твое, както са красиви думите и душевността ти, красиво твое изпълнение на Аве Мария сега ще чуем, а после ще ни
Ще си продължим за магията, операта и за съвременните режисьорски, не у нас, най-вече по света, иновации, за които ще те попитам. Дали и до каква степен си готова да приемеш, като бъдеш голям световен артист на оперната сцена. Отново коледното матине с Софийска филхармония. Ти имаше няколко, всъщност, концерта. Ние имаме фрагменти от коледното матине, но ти с Софийска филхармония имаш още преди това два концерта. Но слушаме сега това великолепно изпълнение. Красива музика, красиво изпълнение, вдъхновяващо. Да, наистина много вдъхновяващо и слушайки го отново и отново се вдъхновявам и го преживявам сякаш с нова енергия. Наистина прекрасната Софийска филхармония. Искам да благодаря много на майстор Найден Тодоров, който за пореден път така и в матинето можем да видим, че ми дава възможност и ме кани да изпълнявам много интересни произведения заедно с тях. Ти беше и под диригентската палка на Саша Гьоцел на сцената на Софийска филхармония. Така. И Славил Димитров също беше диригент на другия концерт. Все страхотни преживявания различно, за мен. Различно усещане. И диригентите, за които споменахме и маестро Георги Димитров и Найден Тодоров, но и под палката на Емил Табаков си излязла на сцена, което също е един много сериозен музикантски рубикон. Какво дава за младия артист, за младия оперен певец работата с диригентите? Какво научаваш пък от диригента? Аз преди да кажа какво научаваме и продължаваме да учим от тези невероятни диригенти, за които сме благодарни, че ги имаме и че можем да се учим от тях. Така е. Аз се чувствам един привилегирован човек и артист да работя за тези години, в които се развивам като артист с толкова невероятни музиканти. Така е, Стефи. За мен е огромно богатство, привилегия и благословия. Майстор Емил Табаков
също е страхотен и като човек, и като диригент. Няма нужда аз да го казвам, то се вижда и се чува. Името му е емблема, да. Да, името му е емблема. Но процеса, в който работите в едно концертно изпълнение с диригента, е също много важен, както и разбира се и диригента в операта, да. Но тогава акцента в концертното изпълнение е работата ви с диригента в навлизането в творбата. Ами, за мен е много важен подхода на диригента. Да. Всички знаем, че се стремим да бъдем верни на композиторите, да изпълним всичко, което е представено като от тях като ремарки, като музикален материал, но диригента е този, който вдъхва живот на произведението и неговата интерпретация и начина по който ще го поднесе на артистите е много важна и ролята му е основна. И когато диригента има един подход, който да запали, да събуди желанието на артиста да даде най-доброто от себе си, да и въображението му, и чувствата му, за мен това е най-ценното. Да предаде опита си такъв, какъвто е важен ние да го усетим и да го знаем като млади артисти, които все още нямат толкова богат опит на сцената. И точно това съм изживяла с всеки един от изборените диригенти. И последно с майстор Емил Табаков имахме един невероятен концерт, който беше за хор, орган и солисти. И самата музика, която изпълнявахме, беше много сакрална. Това бяха премиерни произведения за България от Гуно. Сега ще чуем след малко фрагмент. Да, с удоволствие. Не можем да не покажем и това, да. Да, и премиера за България. Премиера за България, и той каза нещо много важно. Тук трябва да си представим така, все едно сме в храма. Без да се стараем да покажем гласовете си и да наситим изпълнението с толкова много обертонове, а всичко да е много сакрално, много интимно и да покажем по този начин молбата си към Бога, да ни помогне, да ни спаси и да ни направи по-добри. По този начин, по който той ни показа как да мислим в изпълнението си, той наистина ни даде една страхотна, вдъхнани, страхотна енергия, която беше много необикновена и смятам, че всички... Да, сега ще чуем с нашите зрители един кратък фрагмент. Ето в коя година? Тази година, то беше. Съвсем скоро. Съвсем скоро, да. Всъщност това е един от новите материали. Имаме и по-нови, които ще покажем. Слушаме. Thank you.
прекрасна сладкопойна, Стефи. Красив глас. Как се грижиш за гласа си? Какво правиш, какво не правиш? Как трябва да се пази този глас? Ами, грижа се. Старая се наистина да го съхраня възможно най-дълго. На първо място с правилно пеене и с добре подбран репертуар. Това, за което говорихме, че не бива да се избързва. Да, и естествено нещата, които са много популярни, старая се да не влизам в помещения с цигарен дим, да не пиеш газирани напитки. Да кажем, лятото си позволяваме това, нали, може би е до някъде мит, защото зависи как, кой как е свикнал, но да, преди да отговорно изпълнение, спектакъл, концерт, не си позволявам да пия газирани напитки и така. Но да, определено се грижа, старая се да спя повече. Покрай майчеството. Доколкото ти позволява малкия да бъдеш диригент. Стефи, започва да ни намалява времето отредено един час на фаза. Това искам, като казах и че имаме също и други по-скорошни записи. Имаме запис от гала концерта в Бургас на второто издание на конкурса за млади оперни певци на името на Стоян Попов, където ти победи. Всъщност за мен това е победа, защото няма присъдена първа награда. Да. Така че, каква беше конкуренцията, каква беше тръпката от явяването ти на конкурса в края на октомври? Буквално неотдавна. Тръпката беше голяма, защото аз още миналата година имах желание да се явя на премиерното издание на конкурса, но за съжаление се разболяхме от дома и не можах да пътувам, така че имах цяла една година да се подготвя за следващото си участие. Всъщност беше наистина голяма тръпка, защото се старах да се запазя здрава, но и освен това, ден преди самия първи тур на конкурса два тура, беше конкурс. Моят концерт с маестро Табаков. А, точно. Да. Така че вечерта аз изпях концерта с маестро Табаков, с моята прекрасна, близка приятелка и невероятен пианист Зорница Гетова. Пътувахме с нощния влак, за да стигнем до Бургас. И за мой огромен късмет решиха да изтеглят сопраните в жребия да започнат, нали, да открият конкурса. И моето име беше сред първите. Аз бях втора в 10 часа сутринта. Така, ясно пристигнала в Бургас, леко се освежихме и стъпих на сцената на Бургаска опера и спях Писмото на Татяна и една моя много любима песен Нани Минани Дамянчо от Любомир Пипков. Беше голяма тръпка, беше страхотно преживяване и много се радвам, че го направих, защото човек понякога има нужда от една такава динамика и да излезе малко от зоната си на комфорт. И не съжалявам, че го направих. Мисля, че се представих достойно на конкурса. Имаше наистина така сериозна конкуренция, международно присъствие. Имаше доста участници от Полша, от Китай, също и българи. Да, беше интересно. Инвазията на все по-пеещите от източните страни и в операта всъщност присъстващи млади надежди е нещо, което на всички конкурси най-вероятно се забелязва. Да. Ще покажем фрагмент от гава концерта от твоята. Всъщност от Ловци на бисери имаме арията ти. Да, ще всъщност благодарение с майстор Григор Паликаров. С майстор Паликаров, да. Благодарение и с оркестъра на Бургаската опера. Да, на тази ария, може би, аз получих покана от Старозагорската опера да изпълнявам. Точно Лейла. Всъщност, това е част от твоята сезон награда, мисля, да, че да, кога ще бъде? В рамките на сезона очакваме да уточним подробности, но се радвам, защото това ще е поредната нова научена роля от мен и се надявам да имам успех с нея. Само тази ария ли беше подготвила от Ловци на бисери? На да, този етап е да, само тази? Да, да. Да чуем и да видим сега едно кратък фрагмент от твоето изпълнение на сцената на Бургаската опера в гала вечерта на лауреатите на конкурса Стоян Попов тази година. Thank you.
Мила Стефи, на края на нашата среща трябва да остане време. Тази загадка от началото на анонса ми за предстоящото ти ново встъпване на сцената на Националния музикален театър Стефан Македонски. Време е да кажеш, да открехнеш завесата, какво ти предстои. На 7 декември да поканим зрителите къде да те гледат. В коя роля? Аз първо много благодаря за поканата от Националния театър Стефан Македонски. За мен ще бъде чест да изпълнявам ролята на Лиляна в Българи от старо време. Една съвсем нова роля за мен и като цяло нов опит в оперетата. Съвсем различен свят. Стил, който е изпълнен с много танци, песни, много танци те чакат, мило момиче. Да. Да. Въпреки, че точно пък това е най-поставената българска оперета, написана специално за трупата на музикалния театър. Да. Всъщност преди години. И ти на 7 декември чакам да поканиш публиката. Заповядайте, да видят скъпи зрители. Стефани Кръстева в ролята на Лиляна. За мен ще е удоволствие. Да, да, наистина, аз много харесвам и постановката на Българи от старо време и всички постановки, които се представят в музикалния театър, и много ще се радвам. Всъщност ти се вливаш в трупата на музикалния театър, буквално. Да, много ще се радвам да си партнирам с тези невероятни артисти, да науча много нови неща и да се обогатя като артист, да се усъвършенствам. За мен ще е чест. Не се съмняваме, че ще ти е интересно и че на нас публиката ще ни е много интересно да те гледаме на сцената и на оперетата. Камерната музика не остана време да си говорим за камерното музициране, което също изисква различен актьорски, музикански подход. Предполагам, че много те вълнува и камерната музика. Много. С две думи ще ми кажеш за тази форма, кратка, с огромно естетическо внушение, и ще завършим с изпълнението ти на Нани Минани Дамянчо, за което ти спомена преди малко. Да, камерната музика наистина е също един необятен свят. За мен е най-трудното за представяне като музикален материал и като сценично изпълнение, защото на сцената си ти и твоят партньор, да, сценичен, който е на пияното. Много е важно да се разкаже една история, защото всяка една песен е разказана история и е много важно да си верен, да си искрен в това, което разказваш. Трудно е, но е много обогатяващо. Аз съм щастлива, че съм имала такива представяния, не веднъж. А тук е и ролята на друг много прекрасен педагог, на професор Боряна Ламбрева, с която работите по камерна, всъщност, по камерна музика и от академията, и продължавате и сред нейните деца, както и тя ви нарича също. За мен беше огромна чест и съвсем скоро да имаме заедно изпълнение вие на сцена. Вие бяхте, да, съвсем неодавна на 6-тия международен фестивал, кажи, в Гоце Делчев. Да, в Гоце Делчев, организиран от Неврокопската митрополия и община Гоце Делчев. Фестивала се казва "С музика и вяра в сърцето", и бяхме много щастливи да бъдем топло посрещнати от целия фестивал, от град Гоце Делчев, от невероятната публика, която имахме. И какво да кажа, подготовката беше отново един богат опит за мен, невероятна работа с прекрасната професор Ламбрева. Благодарим и заедно с страхотния Михаил Михайлов. И с още един, да споменем, още един тенор Мишо Михайлов. Да, наш много близък на приятел и невероятен артист. Така е. Заедно тримата смятам, че сътворихме един много хубав мини-спектакъл там на сцената, защото всички неща, които изпълнихме, всички произведения, носиха своя характер, бяха обвързани едно с друго, макар и да са от различни композитори, и имаха последователност. Красиви истории. И разказахме красиви истории. Съм много щастлива, че бяхме заедно там. Скъпа Стефи, покорявай сцени, учи нови роли, бъди аплодирана, бъди щастлива, бъди влюбена в операта и в музиката. Лети, лети, мило момиче, на високо. Много ти благодаря, че беше наш гост. Благодаря, за мен беше чест.